Конна база Бургас. Конна база Бургас. Кончетата, ето какви са красиви кончета. Много е хубаво. Ето тук поливат. Музичка. Кончетата яздат. И аз искам да поязда една кобила, искам да поязда и аз, ама няма. Какво да правим, така сме се подредили. Няма някоя кобилка, няма. Ето ви кобилки, ето ги. Вижте какви са красиви. Изящни, елегантни и се прибират вече. Пояздиха ги и се прибират. Това е точно до фестивала на пясъчните фигури, за който не е идвал в Бургас, но мисля, че много хора са идвали в Бургас. Знаят много неща. Чао от мене, чао.